И помнете, клиента винаги има право. Баджанек? Да, баджанек. Какво си направил вчера? Вчера? Вчера! То пише за все такива букви. Обикновен салам, той го пробутва за сервелат. Ама... Ама. Обърнете внимание. Какво е това? Наделичка. Точно така. Какво пише тук? Македонска. Колко струва? 3,20. Мерси. Тук какво пише? Шумен 2,40. А така, какво правим с това? А? Фърляме го! Фърляме го? Да. Точно така. Мерси. Моля. Ето. Какво е това? Салам. Салам Самоков. И Салам Русе. Да. Точно така. Какво правим? Приличат ли се? Приличат си. А така. Значи? А? Да. Нали? Това какво е? Маслинки. Какво? Маслинки. Какво е цигъл? Какво ме сики? Откъде сипаш маслини? Купрете горе вътре, бе. Така. А така. Защо тук? Защо? Защото? Са мокрички. Мокрички. А? Мокрички. Баджанек? Да. Ясно ли? А? Ясно, баджанек. А, така. Айде. Сега отваряйте и внимавайте. За всяка грешка, като се върна, ще режа от премялните.